Това е част от пешеходната зона в центъра на град Сливен. Десетки години наред сякаш стана нормално да съжителстват пешеходци и любители на велосипедите. Децата осъзнават, че това не е правилно, но нямат алтернатива. Всеки ден над вечер през цялата година тук се събират близо 50 деца, които прелитат с колелетата си покрай хората. Младежите разказват, че велосипедите за тях не са просто за придвижване, а ги ползват за екстремен спорт. В Сливен обаче няма такава площадка и те са принудени да си направят сами съоръжения край сградата на общината и да ги ползват. Където да отидем се ни гонят и дори тук имаме проблеми и ние гледаме да караме след 5 часа, когато вече общината е затворила, дори и тогава имаме проблеми. Малките велосипедисти започнаха събиране на подписка за изграждане на площадка, дори са направили и група в социална мрежа. От администрацията са запознати с проблема. Оттам не отричат липсата на подходящо място, където децата да спортуват с велосипедите си и търсят решение. Факт е, че не е подходящо в административна сграда и тук с тези съоръжения и трябва да им осигурим друга площадка. Общината разполага с така наречения колодрум, но той е даден на спортен клуб по колоездене и не е със свободен достъп. Добрата новина сега за децата е, че вече има избран терен, където да се изгради специална велоплощадка с подходящи препятствия за екстремно каране на колело. От администрацията обаче не се ангажираха с срокове за изграждането й. А до тогава ще продължи опасното съжителство между пешеходци и велосипедисти в центъра на Сливен.